Долу цялата тракийска низина. В далечината най-високите части на Стара планина, Ботев и останалите. Ето ги Родопите. Отсреща е червената стена, а зад нея в далечината Преспанския дял се вижда, само там има сняг. Средата на февруари, но все едно е пролет. Това е положението тая година, зима, поне тук може да се каже, че няма.